Здравейте, днес ще ви представим обновения Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan с фейслифт за 2021 година. Да ви представим един класически автомобил след толкова много различни авангардни технологии, за които говорихме в някои от предишните представи. Volkswagen Tiguan бе представен през 2007 година. През 2016 година излезе второто поколение на модела. Сега виждаме един много сериозен фейслифт на този автомобил, от който бяха продадени 9 милиона броя. Когато казвам, че днес ще ви представим един класически автомобил, става дума за двигател за вътрешно горене, при това дизел двигател с изключително добри качества, 200 конски сили мощност, 400 Нм въртящ момент. Но нека започнем с промените, които бяха направени в този автомобил. Промените са свързани с изменения в дизайна, разбира се, с една малко по-спортна визия. Всички светлини са LED, а матрични LED светлини се получават срещу едно доплащане от 803 лева. Споменавайки матричните LED светлини, трябва да отбележим факта, че това е една от многото екстри, с които може да бъде оборудван този автомобил. Базовата цена на Tiguan е около 80 000 лева. Но модела, който ние имаме за тест, е Airline, изключително добре обзаведен, с практически всички нови системи, които са на разположение в гамата на Volkswagen. Затова и цената му отскача до над 94 000 лева. Специално нашия Airline модел се отличава с по-спортната си визия, с хромираните апликации, които има в интериора на автомобила и в екстериора на автомобила също така. Така че това е наистина най-високото ниво на обзавеждане, с което се предлага модела. Няма съмнение, че вероятно най-силните характеристики на този автомобил са свързани с неговата динамичност и в огромна степен пътно поведение. Tiguan е един от най-добре управляваните автомобили от този клас на пътя. Получи изключително високи оценки за своята стабилност, за начина по който колата се контролира по време на движение. Наскоро много успешно премина едно много интересно сравнение между различни типове SUV автомобили, които трябваше да преминат лосовия тест. Той го прави с лекота. Забележителна характеристика е адаптивното укачване, за което се доплаща 1822 лева, но и без него автомобила има много добри характеристики, като влизане в завой, баланс по време на движение и всички тези динамични качества пък са обусловени от работата на дволитровият турбодизел двигател, който е наистина от изключително висока класа. Максималната му мощност, както споменахме в началото, е 200 конски сили, 400 Нм въртящ момент. Нашия автомобил е и 4Motion с задвижване на 4-те колела през 7-степенната автоматична DSG скоростна кутия, която в огромна степен също допринася много за тези много добри характеристики, които има колата при управление на пътя. Говорим за дизел двигател и тъй като се намираме в една съвършенно различна обществено-политическа ситуация в момента, този дизел двигател е оборудван с система SCR, която е с два катализатора, в които освен това се впръсква AirBlue. Това е една технология, която позволява наистина вредните емисии да бъдат сведени до минимум. Динамичността на двигателя е наистина забележителна, много приятна. Онези, които познават характера на силните дизелови двигатели, със сигурност разбират за какво става дума. 400 Нм, още от приблизително 1500 оборота. При това разхода на гориво е около 6,8 литра на 100 км. Обемът на резервуара е
почти 60 литра, 58 литра, с които могат да бъдат изминати почти 800 км, в нашия случай 720, при положение, че управляваме автомобила доста интензивно, след като го взехме. Нещо, което е изключително важна информация на фона на всички тези данни, които разглеждаме тогава, когато коментираме пробега на електрическите или на хибридните автомобили дори. Интериорът на автомобила е претърпял доста промени, като нивото на комфорт е повишено, а в същото време елегантността на отделните уреди е видимо издигнато една стъпка нагоре. Много приятно впечатление прави пиано лака и големите сензорни екрани, 10,25 инчовия централен екран. Интересно е също така информацията или факта, че всичко, което излиза пред нас, е на български език. Лесно управлението на голяма част от функциите на автомобила. Прави впечатление, например, че и промяната на температурата в купето се извършва с слайдване, не е с класическите бутони. Discovery Pro е навигационната система. Изобщо цялото оборудване е на изключително високо ниво. Автомобил оборудван с всички системи за сигурност, модерни, които познаваме, с камера за движение на заден ход, с онези допълнителни елементи в сигурността, която гарантират едно приятно, спокойно пътуване. Да, доплащането за целия пакет, който и включва разпознаване на пътните знаци, Head-up дисплей, който има в нашия автомобил, струва допълнителни около 9000 лева и затова говорим за тази промяна на цената от базовото ниво на оборудване на автомобила до топ изпълнението, с което разполагаме в момента. От предключвател непосредствено до скоростния лост могат да изберат 4 режима на работа на автомобила. Еко, при този режим той, разбира се, най-економичен, комфорт, който е стандартният режим на движение, нормален режим на движение, също така спортен, като автомобила би могъл да се движи в режим за преминаване върху сняг. Има два режима за движение оффроуд. Един е класически поведение оффроуд и другия режим е оффроуд експерт, при който реално настройките на голяма част от системите в автомобила са под контрола на водача. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи модели, които ще ви представяме, а вие не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube.